полуфинални и финални срещи при мъжете и жените на 32-то Европейско първенство по карате Киокушин. Съревнованията при мъжете и жените се състояха на 20 май, неделя, в Двореца на културата и спорта, град Варна. Представител на Франция срещу състезател на Русия. Състезателката на Франция, или по-скоро Reunion Island, беше в рамките на 10 дни тук в България на тренировки с българският отбор под инструктажа на Шихан Костов. Това е втора нейна подготовка тази година в България. Първата беше началото на годината, януари месец, където се подготвяше за първенството в Америка. Добра подсечка на състезателката на Франция и по новите правила това трябва да бъде отсъдено като точка. От главната маса бе дадена съответната команда и възари за състезателката на Франция. Категорията при жените в момента е до 55 кг. Полуфиналните и финалните срещи, продължителността на времето при мъжете и жените е 3 минути. Предупреждение на руската състезателка за непозволен удар с ръка в главата. И победа за състезателката на Франция, област Reunion Island. Продължаваме следващата категория до 65 кг. Двубой между представителката на Полша и Русия. И двете са фаворитни състезателки. Особено състезателката на Русия, която е многократна световна и европейска шампионка.
И двете състезателки тази година взеха участие април месец, т.е. едва преди месец в Япония на състезанието на световното първенство при жените. Един от интересните факти е, че състезателката на Русия, световната шампионка Анастасия Крипунова, се съревновава в Токио през април месец в тежка категория при жените. Сега тя трябваше да свали в рамките на около 8 кг за 3 седмици, за да влезе в категория до 65 кг, тъй като бе отпусната бройка за нея в тази категория. Такава беше квотата. И двете са силни състезателки. И поредно този път не беше предупреждение, а директно наказание на представителката на Полша. За нечиста игра. Високи са и ударите на полекинята с ръце. И победа за Анастасия Крипунова, която продължава към финала. И категория при жените плюс 65 кг. Двубой между състезателки на Русия и Полша. Представителката на Полша елиминира в квалификациите нашата състезателка Зорница Костова. Нарушение отсъдено към руската състезателка. Добра тактика на полекинята да играе основно вътре, тъй като рускинята е по-висока от нея. Добра подсечка също така.
по-нечисто играе руската състезателка. Използва захвати към кимоното на своята съперничка. И наказание за руската състезателка. Сега предупреждение и на представител към представителката на Полша. И победа за полекинята, която продължава в категория до 65 кг. Жени категория плюс 65 кг. Фаворитката Оляна срещу състезателка на Германия. Оляна също се завърна от Япония, където се класира втора на световното в тежка категория. След своята сънародничка Анастасия Крипунова. Силова състезателка. Чудан Маваши Гири, с което изкара въздуха на своята опонентка и спечели точка Вазари. Опитва се да стигне до Япон. Разнообразен арсенал от техники има руската състезателка. Финтира своята опонентка и повторно изкарване на въздуха този път с удар с ръка Шитаски.
заслужена чиста победа. И победа за състезателката на Русия с ИПОМ. Next fight on tatami B, fight 28. Shiro, number 482. Marjiev Mohammadi, Iran. Aka, number 485. Anastasia Kasanova, Russia. After this fight, we will change the judging team. Срещите са под щателния надзор на директора на международният отдел Шихан Кацухито Горей, тъй като това са квалификационни срещи за някои от състезателките, за това няма право на бинтове, освен ако няма изрична лекарска забрана или препоръка от страна на доктора на състезанието да бъде привързана ръка. Нахъсана е състезателката на Русия, типично в нейен стил. Избягване на игра от страна на иранската състезателка. Може би заради това и главният рефер сега ще свика страничните съдии. Да, точно така. Сега ще дадат официално предупреждение заради това, че избягва играта, използвайки такива техники, с които да пада по-често на земята и да излиза от рамките на татамито.
една от не толкова техничните срещи. Може би... единствената. Победа за руската състезателка. Смяна на съдийската бригада. Двубоите продължават с срещи при мъжете лека категория до 70 кг. Доста е рязък състезателя на Русия, наблюдавайки го в квалификационните му срещи по-рано. Преимущество има и за това, че е с обратен гард. Не отстъпва и състезателя на Испания. Значително по-чисти техники от страна на руският боец. Добра защита и от Геден Малашигери. Подава на лоу кик испанския представител. Опит за захват. Предотвратен от руският състезател. Предупреждение за захващане от страна
на състезателя на Испания. Последни секунди. Продължава да хваща испанеца. Единодушна победа за Кирил Псарев от Русия. Продължаваме със същата категория при мъжете. Добро начало за номер 510 и много добра подсечка, с което по новите правила се отсъжда Вазари. И втора подсечка с заншин, кияй. Добро фиксиране. Отсъждане на второ вазари и чиста победа и пон за състезателът на Русия, номер 510. Тилян Иванов, нашият състезател, който се съревновава при мъжете до 80 кг, с опонент от Русия. Опитни са руските състезатели, но същевременно и нашият състезател има доста първенства зад гърба си, особено в последната година и половина.
Държат центъра двамата състезатели. Темпо последните секунди на срещата, чието редовно време е 3 минути. Малко повече крака трябва да използва нашият състезател, разчита основно на ударите с ръце. Успорвана среща. И победа за руският състезател. Трето място за Дилян Иванов на Европейското първенство при мъже до 80 кг. Дилян Иванов е състезател на спортен клуб Ичигеки Варна. Един от най-техничните състезатели в момента, Ашот Заранян, ляво на вашия екран. Изключително добра и бърза техника, Уширомава Шигири още в началото на срещата. Рязък, техничен и много подвижен състезател. Добро подсичане. Главният рефер не е съгласен с отсъждането на страничните съдии, защото по това, което виждам, отсъжда задържане на крака. С кука. Така че не е зачетено Вазарито. Много добре използва и бутането, руският състезател, по време на атака на неговият опонент, той успява да го отблъсне. Опит отново за подсичане. По новите правила може да се бута еднократно с две ръце, без значение от ударната повърхност. При повторно бутане, обаче без последвал удар, следва нарушение. Сега отсъждане на Вазари с Гедан Мавашигери.
и отсъдена точка за състезателят на Русия. Опитва се сега да атакува своят опонент в същото място, където спечели Вазари. Спокойно завърши срещата Ашот Заранян. И заслужена победа за него –